Сюжети от деня с Радио Благоевград. Преминахме през сюжетите за вътрешната несигурност, икономическата действителност, обществените процеси и сега международната социална и политическа обстановка и отражението върху балканските държави. Ще коментираме с журналиста от Скопие Владимир Перев. Той е на пряката ни линия. Добър ден, господин Перев. Здравейте, как сте? Здравейте, госпожа Браткова. Добре съм в това колно, жешко... Жешко ли в Скопие? Да. Към 40 градуса се ближиме. Горещо лято. Горещо лято във всякакъв аспект. Политически, икономически, социален, метеорологически. Ако започнем така, какво каза вашият президент в договор с България? Не се казва, че трябва да променим Конституцията. Република Северна Македония се отнесла отговорно към изпълнението на Преспанския договор и е изпълнила предсрочно задълженията си по него. Това коментира президентът на Северна Македония Гордана Силяновска в първото си интервю, след като бе избрана на поста и положи клетва преди няколко дни. Ние имахме възможност да го прочетем в българските издания. Как да продължим, господин Перев? Там има един проблем, че трябва да се внимава с изявите на македонските политици. Въобще с всичките политици, но да кажем така, не става дума, че някой лаже в тия изяви, но става дума, че се говори за полуистини. Значи, в Македония сега никой не иска да говори за ставането на македонските българи в Конституцията на държавата. Сега се говори дали това ще бъде последното изискване от българска страна. Ние искаме гаранции. Ако разберете към къде ходят нещата, това е първата позиция. Значи некой, Европейския съюз, Америка и така, да гарантира, че България няма да има никакви други изисквания към Македония, което е обикновена глупост. Но ако припомним, посланникът на Европейския съюз в Скопие Дейвид Гиер скоро призова македонското правителство да спази задължението за вписването на българите в Конституцията на Северна Македония и подчерта, че преговорната рамка с Европейския съюз няма да се променя. Мисля, че това все пак е някаква гаранция, ако така пък тръгнем в тази посока да говорим. Това е гаранция, но от началото на неговото излагане. Но втората част, че преговорната рамка ще трябва да бъде спазена. Спазена, да се почитува, това значи, че ще има нови изисквания в рамките на преговорната рамка. Да. Това значи език, образование, програма и така натаму. И работата, третото нещо, за което Гир не говореше, но което тук стално го слушаме, това е въпроса на реципроцитет. Ще ги ставяме ние, българите, ако вие ги ставите македонците във вашата конституция. Нещо, което е невъзможно и няма да стане. При тази работа се гледа дека македонската страна очаква международната общност на някакъв начин, така най-прости думи казано, да я притисне България и да я принуди да подпише нещо, което България не иска да го припише, да подпише въз основа на нормално на здравия разум. Господин Перев, ние преди години с вас, като сме си говорили, точно в това насочихте и тогава общественото внимание, че ще се търси някаква реципрочност от страна на Северна Македония, правителства, когато се заговори за вписването на българите в Конституцията на Северна Македония, че ще се потърси някаква такава реципрочност и тя на практика вече е в ход. Видите, добро, че госпожа Браткова, добре, че отворихме тая тема. Искам да кажем няколко думи. Значи, тук вече няколко години македонската власт върши натиск върху българските организации да се залагаме в София, кога ходиме на срещи с президентството, с партиите в парламента, министрите за външни работи и така, да се залагаме за реципроцитет. В смисъл, аманте, молиме ви се, ставите ги македонците с Конституцията, за да бъдем ние признати. Това нещо няма да стане. Всички български организации в Македония, тия десетина, които всички сме отбили да размислуваме по тази тема.
ние сме готови никога да не влеземе в Македонската конституција, да се сопре патот на Македонија кам Европейския съюз, но да не се менява българската конституција с национални малцинства. Това е много силно изказване, което казвате, да. Абсолютно, јас това съм го казвал јавно и на функционери, и на политици в Българија, това винаги го казвам јасно. Ние тука Македонија, македонските българи, никога нема да се согласиме ово или не, или било која друга македонска, македонистичка, турска, романска, руска, не знам каква организација српска да влезе в Конституцијата на Република Българија. А това, което прочетохме тези дни в разработка на гръцко издание, македонският език е диалект на българския. Пак ли се заформя този триъгълник на напрежението Атина, Скопие, София? Идете, всички кои нещо разбират, да кажем, от филологија, аз съм юрист, аз съм послаб тази тема. Всички знаат, че македонския език е форма на българския език, форматирана след 1944 година с акт. Всички знаат дека става за диалектна форма. Сега един малък куриозитет за хората, които добре познават ситуацията. Слушателите на Радио Благоевград го знаят. Значи, ако имате ватерно семейство, брак между млади хора, от кои едниот е от Струмица, а другиот е от Куманово, безразлично мъжот, жената, зетот, сватовите, родителите на зетот и родителите на невестата между себе говорят на английски, за да се разберат. Защо става дума за два напълно различни диалекти. Да, вътре във вътрешността на Македония. Вътре в Македония. Значи в Македония всички, които това, което го казвам е виц, но той виц е много реален. Защо кога казват там в Стумица, казват извади си ги мините, това казва извади си ги обувките. Да. И в Македония това никой не го знае. Това е посебен диалект от донесен некаде од Егејска Македонија од бежанците од 1913 година. Там се задржани изрази турски и грцки в тој македонски език. Тој съществува. Значи, това нещо е ясно на всичките. Но сега се води битката до последниот куршум. Да се спаси това, што може да се спаси. Но международната общност вече не е наклонета кон желанијата на македонската политика. Значи става ясно, Гир на един културен начин отворено казва: подпишете всичко, което ви се дава, за да подпишете, приете всичко, зашто новото, кое ще дойде, ще бъде по-зле за вас от това, което е сега. А днешната ситуация в Скопие, към финала вървим на разговора и в социална, и в икономическа картина. Как бихте обрисувал като представител и на българското електронно издание Трибуна МК, което се оперира в Скопие? Ако говорим за социалната структура в Скопие и Македонија, мога да ви кажем, че източна Македонија е почти изселена по Италия, Швейцария, Германия. Там е празник. Македонија владее белата смрт. Западна Македонија и македонците и албанците. Това треба да се нагласи. Нема превъзходство на албанците, такво каквото македонистичките елементи искат да го кажат. Просто и те се селат. Ще ги видите огромните къщи напуштени. Сега летото тук-тамо некъде ще се запали некоя сиялица. След 15 август вече всичко празно. Кога тръгнете от Струга към Дебар, Тетово, ще видите прекрасни къщи, където не свети нито една лампа на вечер. Се сели Македония, си заминава. Заминава към Европа с български паспорти или албански документи за пребиваване в други държави. Това е огромна корупция. Страшната корупция, която се отбива от администрацията, налегнала върху българския човек, македонския човек. Вие в България имате друг тип на корупция. Корупция с големите компании, с индустриите за горива, с ток, с, не знам, корупция на Лукойл, така се говори тук и това. Ние в Македония имаме корупция да не можеш да извади човек обикновен имотен лист, не може да регистрира колата, ако некому не даде нещо. Това е страшната корупция на чиновничеството в Македония, която го сотира, го унищожава обикновениот македонски човек, който живее от своята заплата.
Това се проблемите кои тая власт, која дојде према кадровата структура, према министрите и према това, което го прави, не очаквам, че ще го реши успешно. Да се надяваме, че нещата все пак в някаква степен ще се нормализират. Най-вече по оста София-Скопие. Съвсем с едно изречение, вашето виждане какво е? Како и обикновено казвам. И кога казваме, говориме си. Нашите проблеми не се в Скопие. Проблемите на македонските българи се в София. Това, което се случва в България, държава без правителство, държава с времени служебни правителства, държава, която много тежко държава една консистентна политика по отношение на икономиката, на НАТО, пакта на войната в Украина, различните мнения за историята, за войнишките паметници в София и така. Всичко това дава илузия дека македонското правителство ще има некакъв шанс да пречупи българите за конечно да признаят, че тук съществува българска, македонска нация от преди Хан Аспарух да дойде да мине Дунав. Много ви благодаря, че се включихте с коментар, господин Перев. Винаги е интересно да ви слуша човек. Хубав следобед ви желая и поздрави на нашите хора в Скопие. Владимир Перев, журналист от Скопие, в следобедния блок на Радио Благоевград. Радио Благоевград. Радио Благоевград. Радиото на югозапада. Навсякъде.